Влезем в моя Lexus Алекс, трябва да призная, на сън се случват и такива неща, но ние сме. Ако го имаш му, направо ще поводей. Направо ще откажи си камо. Оня. Оня плитка. Мога да. Без да го направя. Малека. Аз какво ме чух, как не се на мен? Я такова да вътре. Всеки има мъж, умре. Как те ли тя? Она на Русуса Петър какво вика? Аз съм Ива Лудата. На мен ми викат Ива, аз съм Лудата. Викат ми Ива Лудата. Що става окото те, дясното? Не знам що. Виж по окото, бе. Добре ли си, бе, Ваня? О, дай ръкавицата. Ваня, добре ли си? На, Ваня, добре ли си? Я, кое око е? Дядо. Той е като баба Яга, човек. Не мога. Как е, не мога? Я дай да снимам, бе. Дай телефона да снимам. О, не мога. Ей, да премълката. Бе, за тебе на колоната. Прогледнах. Писна ми от измислени скандали, а не пали. Ти гангстър си едва ли, моята ти му димна рима като град Вали. Ай! Някой иска пак да прави пали. Къде? Ти е хвърлен пъпа. И какво трябва да правиш? Тук таванът е нисък. Не може да се изправиш, не трябва да се бавиш, а да се справиш, да не сгафиш. Когато повпафиш с твоите къпи зъби да ме хапиш, я виж афиш. Някакви допета ще ли в София да пеят? Срещу снайпер злобата си да излеят, дали ще оцелеят? Ей, момчета, аз съм от тия, дето постоянно ви се смеят. Когато кажем хей, вие викайте. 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 Не. Що? Аз ако съм първо, ще га измрат поне тръгвате. Защото в момента гния отвътре се 10 на пиени. Ако пръдна и умираш. Си сгнил, май. Партито май тази вечер започна по-утрално, а? Кажи разказвач. Не знам Динко, ти кажи. Чакай. Кубейки, 20 печели 80. Аз много съм се изправил. Много съм се изправил. Къв си ти? Много съм се изправил. Не кажи кой си. Педеря съм умеля. Кажи, аз съм педеря съм умеля. Мишката е педеря съм умеля, аз съм пацата.